А кате живила и Марияна Мариншева, војчелова свако живе кате. 5 октобер миля е няшота е нявардеш вој хасайли. Катар котари е фамилија черда сеа тера кенла, мадерија кана нира клела. Качордела, линела манда, пески бахте надикън, песко хайрите надикън, конто павардяма. Nica și n-avli, nica mudar avli, te-a venit să mă duci și Liza, și pene. Placea im la lemla, n-a trăuși sau, chici la ci, alina gosti, tu ale, suca căravle că Liza. Ani holi cărav pe sfatul, nali, cam darav ca și n-au ca cărav, nali, ca și-am liu pangle, ca cu dule stară. Но после мотов девла, и вон никала, и вон барардила. Нали, и вон кодоле старама. Тю буди пиванга. Чей диле бегалие, кише кати. Але тка адрези, але. Ме кара кавлови, ка просив. Кара кав кажа. Ама коник не ободил пивангалица. Брабука павар. Корайлим, ана къде ще? Корайлим. Пакяс? Корайлим. Правим го с цел, за да може да я намерим. Толкова години нямаме вест от нея. Пробвахме, полицията знае, медиите знаят, но толкова години минаха. Надяваме се, че има надежда да открием Марияна Георгиева Маринчева, която е изчезнала на 6 годинки 1990 година. Добре съм, миличко. Село, искам да те попитам нещо, мамичко. Спомниш, какво си спомниш за сестра ти, за Марияна, за Лопушка? Аз много малко си спомням за Марияна, за Попрякор Лопушка. Бяхме малки, аз съм малка от нея с една година, че сме си играли в хола, че изчезна безследно, че майка ми и баща ми се е търсили до днеска и няма следа от нея. Просто не спираме да я търсим. Дето го ги, мамичко, суто прал коло, суто пей. Мисъм ти майка, кюдат моло. Анда киридук, анда киримъка моло кюдат ро. Марияно, тя вия как и не деше, мамичко. Дикта служасао маменца. Или Елизая. Тусат бари вече сарат хай къбършръски сан шею. Не можете на сърис кайши. Не можете на сърис къблоко. Тук така барилян. Ке баба буто бичи аз, ла Марина. Постоянно как и баба жаяс. Будь весело са нас, хавке, будь щастливо са нас. Но ни жанам кон пабърняма хавке, ни жанам кон лято. Затвори очи той и поминаваше нейното име. Марияно, Марияно, Лопушке, Лопушке, къде си татко, къде си татко? От 35 години я търся. Няма никаква вест от нея, детето ми. Бог да те прости, Гошо. Да знаеш, че търся дъщеря ти. Да се успокоиш. Ето ти цигара. Да знаеш, аз продължавам. Няма да оставя това нещо, Гошо. Ти затвори очи, обаче аз останах да те гледа. Будь щастливо, бебе, будь весело с, будь, къде сарто ти, калелас. Калелас. Кидя, масла карокличка, къде на волани. Тати, калела мада.
Вот клялась. Вот клялась, Лиза. Вот. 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 Когда я салаки последно снимка. Авер найла. Катартик каравла кавер. Коколен сили. Лан найла. Найла. Састимаса. Ваши масса те дело del тяра смущали. Сказала, оставил ту сати. Да но тин крумбриши. Тяра камбриши. Канаште май терпевич. Може кай мирава кародавто.